важно къде на земята си роден, ако ти винаги гониш своите мечти. Не е важно коя е твоята падаща звезда, ако ти в себе си търсиш мира, не войни. Светлина за теб и мен на децата е подарен по един вълшебен ден. Вярвам, има чудеса във всяка приказка. Зная само любовта остава на света. Вярвам, има чудеса във всяка приказка. На децата е подарен по един вълшебен ден. Не е важно дали сме различни, аз и ти, щом в твоето сърце виждам всички цветове. Не е важно накъде пътят ще ни отведе. Пясъчни замъци заедно ще построим. Светлина за теб и мен на децата е подарен по един вълшебен ден. Вярвам, има чудеса във всяка приказка. Зная само любовта остава на света. Вярвам, има чудеса във всяка приказка. На децата е подарен по един вълшебен На децата е подарен по един вълшебен ден. Защо един? За децата всеки ден трябва да е вълшебен, шарен, весел и щур. Вярвам в това. Но вярвам, че и възрастните заслужават вълшебни дни. И ние, екипът и децата на детска градина Радост, ще се опитаме да направим днешния ден за вас точно такъв. Незабравим, пъстър, емоционален и вълшебен ден. 29 февруари. Ден, подарен на всички нас. Денят за нас е подарен, нека всеки е дарен. Това е мотото на днешния празник. Нека всички ние дарители да станем и на някого радост да доставим. Добре дошли, дами и господа, на това прекрасно събитие, единствено по рода си не само за нашия град, а и за цяла България, организирано от Детска градина Радост съвместно с община Свищов. Давам думата на госпожа Румяна Кузева, началник на отдел образование, да открие нашето тържество. Здравейте и от мен. Позволете ми от името на общинското ръководство, тъй като служебните ангажименти на кмета налагат малко да се забави и ще трябва да започнем без неговото присъствие, но той по-късно ще се присъедини. Позволете ми да поздравя всички участници от името на общинското ръководство и лично от мое име и да споделя колко много се вълнувам, че толкова много хора са дошли да споделят този наистина подарен и за големите ден в един път на 4 години и в духа на свищовските традиции. Да, не само сме първи, а единствени в България, разбрахте, и се радвам, че тази инициатива се превръща в една традиция, която набира повече последователи, все повече и повече последователи в лицето на представители на различни фирми и институции. И искам да пожелая на Детска градина Радост да продължават със същия ентусиазъм, наистина да подаряват вдъхновяващи и вълнуващи и да правят всеки ден в детската градина такъв за нашите деца. Благодаря ви
и нека наистина всеки си тръгне дарен. Насладете се на това, което са подготвили децата, защото освен материалните подаръци, които ще си разменим, за да дарим хората в залата, най-големия подарък е това, което децата са подготвили за нас с много вълнение и с много ентусиазъм. Община Свищов е подготвила подаръци за групичките от детската градина. Ще помоля само да излезе някой да може да ги вземе. Децата се подготвят отзад, така че аз ще ги взема. А сега давам думата на госпожа Силвия Иванова, директор на нашата детска градина Радост. Здравейте, приятели! Днешният ден е подарък за нас. Само веднъж на 4 години в календара отгръщаме лист с този специален ден – 29 февруари. Може би за да ни напомни, че всеки ден, всеки час, всяка минута са дар за нас. Може би за да се поспрем в забързания вихър на живота си и да дадем втори шанс да наваксаме пропуснатите мигове на обич и щастие. Може би, за да подарим вълшебни мигове на хората, които обичаме. А може би просто да ни напомни, че имаме дълг към нас самите. Дългът да бъдем щастливи. В нашия град, известен като градът на 100-те първи неща, традицията този ден да се празнува като ден на подаръците се ражда в далечната 2008 година от двама млади ентусиасти от съществуващото тогава сдружение «Земя за винаги». Имам честта единият от тях да присъства тук, господин Юлиан Спиров. Не го виждам, прожекторите ми пречат. Другият ентусиаст е госпожа Татяна Митева, която имаше уважителни причини да не присъства. Училищното настоятелство при детска градина Радост и целият екип, които организират първото тържество, приемат радушно идеята и я превръщат в традиция. Днес, благодарение на всички вас, които се озовахте на нашата покана, ще отпразнуваме 29 февруари като ден на подаръците за 5-ти пореден път. Днес всеки ще бъде дарен. Днес всеки ще бъде зачетен с мъничко внимание и доброта. И всеки ще дари мъничко обич на друг. Благодаря ви, мили приятели, че сте с нас и ни помагате да продължим традицията на доброто. Аплодисменти за нашия многоуважаван директор. Благодаря ви за бурното посрещане. Благодаря ви за аплодисментите. Добър ден, драги зрители! Добре дошли на най-великото цирково представление в света! Извинете, че ви прекъсвам, но кой сте вие? Как кой съм? Този, който извикахте. Директорът. И всички аплодисменти са за мен. Благодаря ви! Благодаря ви! Извинете, само че май нещо е станала грешка. Аз съм директорът. Какво? Вие? Ха-ха! Наистина ли си го мислите това? Ха-ха! Горкичката! Знаете ли, сега нямам време да се занимавам с вас, защото цирковия спектакъл трябва да започва. Маестро музика! Чакайте, не, чакайте сега. Наистина, много ви моля, господине,
Тук тече вече друго тържество, организирано от детска градина Радост, на която аз съм директорът и много ви моля да напуснете, за да си продължим тържеството. Какво да продължите? Как какво? Празнуваме 29 февруари, денят на подаръците. Какво? Това за първи път го чувам. Глупости. А сега хайде отивайте да се правите на важна във вашия цирк, където вие сте директор. Менстро музика! Чакайте сега, чакайте. Наистина, дайте да се разберем. Тук наистина е станало някакво огромно недоразумение и предлагам да напуснете сцената, ако обичате, че се излагаме пред гостите. Вие се излагате. Ако не искате, не се излагайте. Не искам да се излагам. А сега, моля, изчезнете от сцената или мога да ви накарам да изчезнете с моята вълшебна пръчка. Да, изобщо не ви вярвам нито на фокусите, нито на някакви си вълшебни пръчки и абракадабра, така че айде, моля ви, напускайте. Така ли? И аз сега тук има ли нещо? Нищо, какво да има? Духнете 3 пъти. Моля ви се. И ще видите. Моля ви се, господине, това наистина е несериозно. Духни или мога да ви предложа да участвате в колелото на смъртта. Тъй като гледам, има много от публиката, които искат да вземат от моите остри ножове и да хвърлят по вас. Така си мислите. Добре, айде да не се излагаме повече, дайте ще духна, но после си заминавате. Абракадабра, симсалабим. Омагиос в дух, веднага да се повие заек. Ама, откъде дойде това зайче? Нали ви казах? Магия! А сега си тръгвайте от сцената, защото ние трябва да продължим. Вижте какво, явно няма да се разберем така с вас, но дайте сега да се разберем, ако може. Сетих се. И така сте дошли. Може да останете на нашия празник и да бъдете най-големия подарък за нашите гости. Това са моите гости, не вашите. Добре, съгласихте ме. А може ли ние да останем на вашия празник и да се забавляваме заедно с вас? Госпожо, вие да кой цирк бяхте директор? Стига де, нали ви казах? Не съм на цирк. Аз съм директор на детска градина Радост. А в детската ви градина има ли училище за клоуни? Ма какво училище за клоуни? Аз ви казах, ние сме детска градина, да не сме циркова школа. Сетая! Май не е все тая. Май не е сетая. А вие искате да ми покажете ли нещо? Клоуни ли? А вие искате да ми покажете ли нещо? Клоуни ли? Аз ще ви покажа много интересни неща, а сега ми се струва, че видях там отзад. Кого видях? Някакви малки клоунчета ли? Представям ви група Детелини!
кукли! Прекрасни бяха! Обаче ми се струва, че бяхте май прекалено строг с тях. Моля, но моля без съвети. Вие си гледайте вашата детска градина, защото в моя цирк си има правила и много работа. А вие, ако нямате работа, елате сега да ми помогнете с следващия фокус. Аз ли? Какво да направя? Влезте в сандака! В този? Да, точно този! Ма как така да вляза в сандака? Влезте! Сигурен ли сте? Да, сигурен съм! Сигурен ли сте? Да! И ми дайте самите! Не. Излизам и бягам надалеч. Какви са тези неща? Ама вижте колко много публика има и деца. Спокойно, пошегувах се. Махнете в левия ми джоб и нека да извадим всичко, което имаме в него. Тук ли? Да? Ей, какво от това? Това и аз мога да го направя. Изберете си един от публиката. Избирам си... този. Не. А по-скоро... този. Не. Всъщност, нека да е този господин с униформата. Вижте колко е хубав. Ама хайде де, няма да се жените за него. Изберете си един от публиката и накарче да има джобове. Добре. Този господин си избирам. Имате ли джобове? Да, вие. Какво да направим сега? Господине, имате ли джобове? Бръкнете в левия си джоб и нека да извадим всичко, което имаме в него. Да! Ма как го направихте това? Много е интересно. Много ми хареса. Господин директоре, давам ви думата. А сега е време да ви покажа гордостта на моят цирк. Моите танцуващи папагали! Somewhere in Waikiki, well, she was selling pineapple, playing ukulele. And when I went to the girl, come on and teach me to sway, she laughed and whispered to me, yes, come tonight to the bay. The lovely beach and the sky, the moon of Kauai, around Calypso Sarong, we'll all be singing this song. I got to push pineapple, shake the tree. I got to push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I got to push pineapple, shake the tree. I got to push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody.
down and to the knees. Come and dance every night. Sing with a hula melody. I got do, do, do. Push pineapple, shake the tree. I got do, do, do. Push pineapple, grind coffee. To the left, to the right. Jump up and down and to the knees. Come and dance every night. Sing with a hula melody. The lovely beach and the sky. The moon on Kauai. Around Calypso, Sarong. We'll all be singing the song. I got do, do, do. Push pineapple, shake the tree. I got do, do, do. Push pineapple, grind coffee. To the left, to the right. Jump up and down and to the knees. Come and dance every night. Sing with a hula melody. I got do, do, do. Push pineapple, shake the tree. I got do, do, do. Push pineapple, grind coffee. To the left, to the right. Jump up and down and to the knees. Come and dance every night. Sing with a hula melody. Господин директор, дали няма да измислите още някой фокус, защото много ми харесаха? Не, сега ще ви покажа нещо по-забавно. Бурни аплодисменти за най-здравите, най-силните мъже в света! Вау! Господин директор, тези мъже наистина бяха много силни.
Обаче, на мен ми е интересно, понеже съм чувала, че в цирка има много дресирани животни и правят разни неща. Във вашия цирк дали има? Разбира се, че има. И то много. Коя ръка избирате? Тази. Падна ви се шото на цирковите кучета и цирковите мечета. Чудесно, хайде да ги видим.
молим за вашите аплодисменти за малките кученца от група Звездички и мечета от група Дъга. А сега, господин директор, имате ли нещо друго за нас? Вижте колко много подаръци раздадохме. Вие не искате ли да ни подарите нещо? Да. Веселие с моите циркови веселаци! А вие знаете ли защо 29 февруари не се повтаря всяка година, а само през 4 години? Да, защото годината е високосна. Не знаете много за това. Ще попитам моя звездобравец. Той чете по звездите и знае всеки отговор. Охо, чудесно. Звездобравеца! Тишина! Звездите ми говорят.
Откъде тръгва всичко ли? Разбира се, от римляните. През 45-та година преди Христа Юлий Цезар променя съществуващия тогава календар. Прави годината такава, каквато я познаваме сега. 12 месеца и 365 дни. Още тогава става ясно, че ще се наложат някои вмъквания в новия календар, защото Земята прави една пълна обиколка около Слънцето за 365 дни, 5 часа, 49 минути и 12 секунди. На всеки 4 години остават почти 24 часа. Един ден, който трябва да се компенсира по някакъв начин. Ако не се направи това, след стотици години може да вали сняг през юни и да има студ през познатите ни летни месеци. Обаче 4 по 5 часа, 49 минути и 12 секунди не прави 24 часа, а по-малко. И какво да се прави? Ако се вмъкне в годината един цял ден, ние добавяме повече време с 10 минути и 48 секунди. И пак беля! Така можело да се получи обратен ефект и зимата да се окаже в различен от познатия за сезон период. В месеците, в които дърветата цъфтят, април, май и така нататък, така се стигнало до добавянето на един ден към месец февруари, който тогава бил последния месец в календара. И то не към всеки месец февруари, а само веднъж на 4 години. Точно сега се досетих. Този ден наистина е подарен и точно заради това ние решихме да направим един истински празник на подаръците. Чудех се дали нямате някой последен подарък за нас, господин директор. Да. Красив танц на моя цирков балет!
Задейте дъх, защото нашия цирк ще завърши с акробатите група Слънце и Луна. сега каня всички циркови артисти от цирк Радост.
Благодарим ви, че бяхте с нас. Благодарим ви, че спряхте за миг забързаното си ежедневие и подарихте радост в този ден. Благодарим ви, мили приятели. Благодарим ви, че бяхте част от тази традиция да подаряваме добро и да получаваме добро. От днес вие сте част от нашето голямо семейство Радост. От името на всички деца, които виждате тук, от името на този прекрасен екип, на който аз много благодаря, ви пожелавам да сте здрави, да сте усмихнати и да не забравяте, че днес е подарен ден, но не само днес. Всеки миг е подарен. Бъдете добри и правете добрини. Благодарим ви! Злото в горите лилейски се крие, мрак си похапва и прави магии. Ала къде ли живее доброто и с какво ли се храни горкото? Злото на да не яха метлата, ръси сълзи вледенява сърцата. Ала доброто с какво ли пътува, то ли гласе само тъничък чува. Доброто с зора се храни и може да лекува рани. С една усмивка лъчезарна или с дума благодарна. Доброто тръгва на разходка, оставя тук целувка кротка. На ласка тиха по косите и светлинки рисува в очите. И за доброто не дей се оглежда, в тебе то не се казва надежда. Утре навярно любов се нарича, всъщност и много на радост прилича. Колкото прошка, то е голямо, днес се нарича приятелско рамо. Утре прегръдка сред зимата снежна, всъщност и много прилича на нежност. Доброто с зора се храни и може да лекува рани. С една усмивка лъчезарна или с дума благодарна. Доброто тръгва на разходка, оставя тук целувка кротка. На ласка тиха по косите и светлинки рисува в очите. Благодарим ви! Това беше всичко от нас. Надяваме се, че сме ви подарили много радост, защото това, което видяхте, е направено с огромен труд от децата и от всички тези хора, които виждате, и с много, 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 много любов. Благодаря ви!
Деца, вие бяхте прекрасни! Браво!